тема, която вярвам ще е страшно интересна за всички. Подготовката за предстоящите празници, къде ще пътуват хората и става ли пътуването с самолет лукс за повечето европейци. Натали Пашева с интересен събеседник по темата. Добро утро отново. Авиокомпаниите бяха едни от най-потърпевшите от ограниченията, свързани с пандемията. Сега ситуацията за тях отново не е лека заради високите цени на керосина. Всичко това води до тенденция за по-скъпи самолетни билети. Нискотарифни авиокомпании обявиха повишението на цените. По тази и други теми ще говорим с доцент Румен Драганов, председател на Института за анализи и оценки в туризма. Добро утро! Добро утро! Искам и се да започнем с една статистика от Германия. Резултатите от едно изследване. Вярвам, ще се съгласите с мен, че германците са едни от най-активните туристи. Запитани дали те ще ограничат пътуванията си заради по-скъпите самолетни билети, а 31%, което е най-високия процент, отговарят, че е много вероятно. Какви са нагласите у нас? Как ще повлияе според вас това? Ако погледнем, нали, дори и тази статистика, мога да кажа, че в тези 31% една голяма част са такива, които не пътуват. Защото това, което ние наблюдаваме, ние правим много сериозни изследвания. Институтът е ситуиран в университета по библиотекознание и информационни технологии. Там с докторанти и студенти ние пускаме непрекъснато изследвания, но общо взето по целеви групи. И се оказва, че когато погледнете един самолетен полет, голямата част от него не е свързана с туристическо пътуване, е свързана с различни други бизнеси и интереси. Една трета от тези, които са в самолета, те въобще не се влияят от каквато и да е цена. Вие ги виждате, са заградени за едно перденце, нали, в предната част. При тях цената няма никакво значение. В другата част, когато погледнете фюзелажа на самолета, вие ще видите голяма част от пътуващите с икономическа цел. Те не отиват на туристическо пътуване. Те работят някъде или извършват някаква друга дейност. И тази една трета, която остава за туризма, ако става въпрос за България, 38% от тези, които са в самолета, идват с цел туризъм. Значи те имат цел туризъм. И сега да кажа, че каква част от тях ще се ограничат. Вижте, това, което се случва сега в момента в авиацията, е пълни самолети и трудно намиране на седалки за полети. От друга страна, самата пандемия ограничи работниците, тя съкрати много работници. Те сега не можаха да се върнат това лято в летищата. Имаше задръстване в цяла Европа на полетите, изоставане на полетите. Аз го преживях много, знам за какво. Всички го преживяхме. И съвсем нормално е цените да се качат, тъй като цената е инструмент, която регулира качеството на услугата. А за какво повишение говорим? Можем ли да кажем? Говорим за повишение, което ще бъде в рамките на около 30%. Ще стигне, защото тук е и зелената сделка. Имайте предвид, че от следващата година се въвеждат различни рестрикции и колкото е по-късо разстоянието, е по-евтин билета. България се явява отдалечено от Великобритания и ние ще бъдем с най-скъпите билети в Европейския съюз. За такива, които ще прилитат от по-далечни дестинации. Испания, Португалия, включително и Германия. Най-евтино ще бъде за румънците, примерно. Но, независимо, че ще има едно залюляване на системата, отново да ви кажа, тая част, която по принцип пътува, в България пътуват около 3 милиона и половина, значи не пътуват всичките българи, а тези, които пътуват, пътуват много интензивно. Някои от тях пътуват по повече от 4-5 пъти. Така се случи сега, че пътуването е много интензивно. И ние какво казваме, че може би ще намалиме тази интензивност? По принцип, хората, които пътуват, при тях ограничението, което ще бъде в тези цени, в реален обем, в рамките между 30 и 50 евра на самолетен билет, не е това, което ще спре тяхното пътуване. Ще доведе ли това до спад на туристи от Европа, които посещават България? Наблюдавате ли такава тенденция? Очаквате ли? Имаме такъв страх. Значи сега, когато говорим с хотелиери, когато говорим с туроператори в чужбина, и те определено казват тази икономическа криза, която в момента е в Европа, включително в Германия, включително в Великобритания, виждате какво става, те очакват да се намалят броя на пътуванията и това е страх. Но като погледнем числата, ето от Великобритания, ние тази година очакваме над 22 000 пътувания за зима ски. Значи ние увеличаваме
или най-малкото, което не намаляваме, онова, което сме имали като обеми в най-добрите години. Предлагам ви директно да погледнем на гласите сред българите. Чрез нашата система Холър днес попитахме, оценете, ще си позволите ли почивка за коледните празници при растящите цени. Виждаме доста обаче така висок процент на хора, които... Аз ви казах, 38% са пътуващи. Ти съвпада точно с това, 60% не пътуват. Тези 38%, които са тук над 60, остават 40%, които са някъде скрити в другите числа. Значи тези, които пътуват, те пътуват интензивно. И аз разбирам сега хората, които стоят пред телевизора, разбира се, една голяма част от тях и не пътуват. Но тези, които пътуват, няма сила, която да ги спре. Туризма е нещо много интересно и това оказвам не защото... Опита ми е такъв. Колкото пъти сме се опитвали да кажем, че кризата спира туризма. И аз съм го казал. Изведнъж се оказва самолетите пълни, хотелите пълни. Особено в върха на сезона, когато става въпрос за България. Добре, какъв сезон ни очаква зимен? На прага сме в Австрия, например, казва, че повишението на цените ще е средно с 10% в техните курорти. При нас колко ще бъде повишението? За какви цени трябва да се подготвят хората? Ние това го казваме. Повишението у нас е в рамките между 11 и 17%. И то е много просто. Инфлацията от миналата година е 9,28%. Тази година до септември е 7,5%. Така че съвсем нормално е увеличението да бъде в тези 11-17%. И дори като погледнем за зимата, големите ски курорти сега до 10 декември задържат цените на ниво на миналата година. И всеки, който иска си купи лифт карта, може да купи на цената на миналата година. Т.е. няма никакво увеличение. Става въпрос за сезонната карта, която е 1500 лева. На финала на нашия разговор сме, очаквате ли силен туристически сезон? Очакваме силен туристически сезон. Това, което го видяхме в лятото, ще се повтори и през зимата. Голям интерес, защото се отварят полетите от дестинации, които бяха затворени през миналите две години. Добре. Много ви благодаря за този разговор. Така с лъч надежда завършихме. Злати, към теб. Нека и аз да продължа тази надежда. Пожелавам на всички наши зрители да могат да си угодят около Коледа и Нова година, да се наградят с една хубава почивка и пътуване някъде.